Добре е понякога да си спомняме близката история, така можем да правим много обосновани и коректни изводи. Та точно преди две седмици здравният министър професор Костадин Ангелов беше категоричен в свое изказване, че в настоящия момент при дифузно разпространение локдаун няма да има ефект. Какво се промени? Риторичен въпрос. Можете и вие сами да прецените, но на дата 25 ноември стана ясно, че от петък ще живеем с нови по-строги мерки при почти пълно затваряне. Какви са очакванията на учените и можем ли да намалим броят на новозаразените по примера на Израел, който беше използван на вчерашния брифинг? Това пита математикът Лъчезар Томов. Добро утро! Добро утро! Вярвате ли и вие, че може да се пресече нещо, което вече така или иначе много по-масово и много по-активно е влезнало сред населението? И дали три седмици ще бъдат достатъчни? Три седмици най-малко би трябвало да пречупят доста сериозната крива, която имаме. В момента не виждаме експоненциален ръст, но имаме по-малко тестове, PCR тестове официално и повече тествани хора с антигени, за които ние не знаем. Така че не сме сигурни точно каква е скоростта на разпространение в момента. В Израел направиха напълно заключване без никакво излизане изобщо. И това имаше огромна разлика. Направи от 1000 случаи на 700 случаи на ден, някак 4 или 5 пъти свалиха бройката. Ние можем за 3-4 седмици да направим 50% намаление с тези мерки. Аз бих препоръчал на работодателите поне в моя сектор, IT сектора и в подобни, да изпратят своите служители да работят вкъщи. Дали служители ще бъдат продуктивни от вкъщи, зависи от менеджерите във фирмата. Ако те могат да управляват своите служители, ще има продуктивност. В IT сферата това вярваме много възможно, защото там така или иначе повечето дейности и преди са се извършвали част от тях и са позволявали такава форма на home office. Споменахте нещо много важно, антигенните тестове. Вярвате ли, че те изкривяват много статистиката и че всъщност броят в момента на хората, които под една или друга форма са го прекарали или го карат сега, е много по-различна? Защото в момента това е сякаш вратичка встрани от закона. Антигенните тестове не са приравнени към останалите PCR тестове, които така ли не, че в света са някакъв световен златен стандарт. Но това са хора, които могат на своя глава да се самоизолират, да се карантинират, но могат и да излизат, могат и да го карат безсимптомно в домовете си и всъщност статистиката не знае каква е тяхната бройка. Точно това, че те могат да не се самоизолират, увеличава възможността за разпространение, но също така се подценява броя активни, оттам се подценява и броя хора, които имат нужда от хоспитализация, а няма къде да бъдат хоспитализирани, от което и се подценява и смъртността, която може да очакваме. Трябва да се, ако може да се води отделна статистика за тези антигенни тестове, но трябва да се има, всички позитивни трябва да ги има, за да може да правим изчисления и прогнози. А що се отнася до колко са се разболели хората, има различни оценки. Аз съм по-склонен да смятам, че в момента в България смъртността е доста висока като процент, не е под 1%, значително над 1%, защото виждаме голям, в надвишената смъртност на НСИ се вижда голям ръст на надвишена смъртност във възраст 40 до 60, което го не се наблюдава никъде в Европа. Това е колегата Станислав Трайков също го разгледа. Което означава при мен, навлизането в по-ниските възрасти означава значително по-голяма смъртност от обичайното поради липсата на тестване и поради това, че хората няма къде се хоспитализират или се лекуват късно, откриват ги късно, след като са минали седмици от заболяването и се почва лечение, дори домашно лечение за по-леки случаи седмици след заболяването, влошава риска значително. Господин Томов, споделяте ли вие мнението на ваши колеги математици, включително и на професор Витанов, който е официалният математик на Националния оперативен щаб, че всъщност онова, което знаем и което фигурира в официалната статистика и на единния информационен портал, е много по-различно от реалната картина и хората, които действително са се срещали под някаква форма с коронавируса? В колко пъти според вас е по-висок броя на онова, което ние записваме всеки ден и отчитаме и онова, което така или иначе се случва? Защото виждаме вече около нас вируса, го виждаме колко много наши близки, приятели са се срещали с него. Да, има два вида оценки. Някои колеги са по-склонни да използват множител 8-10 пъти по това, което имаме. Аз по-скоро използвам 3-4-5 въз основа на мои методи за изглаждане на данните. Имайте предвид, че има нещо, което се нарича евристика на личността. Виждате хора около вас болни и надценявате честотата в цялата страна на болните. Но така или иначе имаме пъти повече, отколкото официално са регистрирани. Вече може би дори по моите оценки са над 500 000. Някои хора смятат, че са над 1 000 000.
но това е доста малко в сравнение с 4-5 милиона, които на теория би трябвало да се заразят, за да се постигне стаден имунитет. Тоест дори по най-така оптимистични оценки може да се умножи по 4-5 тази смъртност, която има в момента. Смятате ли, че се провалиха опитите, които и някои държави въведоха за райониране, да се вземат мерки спрямо това, да кажем, в една област има висок процент на смъртност и на новозаразени и се въвежда само там мярка, не за цялата държава. Видяхме го това нещо и в Великобритания. Там имаше една специална тристепенна такава система. Видяхме в Испания, че въвеждаха също по области, в Италия, където така ли иначе чисто исторически държавата е разделена, на времето са били републики, но и там има отделни области, или в Германия с провинциите. Провали ли се това като европейски световен опит или напротив, даде добри резултати? По принцип за райониране има държави, които районират, но правилно. За да се вземат регионални действия, регионът трябва да е изолиран, трафика от него не трябва да има навън и отвътре. Ако изолират един регион и няма транспорт, ако изолирате регионите, могат да имат напълно различни мерки. Ако има транспорт между тях, това не дава същия ефект, защото от един червен регион ще дойде заболели към зеления. И това, че на зелените са взели по-малко мерки, няма да ще подцени реалната ситуация. Заради дългия период на вируса, 7 дена инкубация, това ще избухне. За да имате регионално действие, трябва да имате първо регионални разлики, които в момента нямаме кой знае какви. Насякъде сме пъти над изискването на института Робърт Кох за червен регион. Тъмно-червено към черно сме като региони в България. И второ, трябва да се ограничават комуникацията между регионите, транспорта да се ограничават. Ние това не го правим. Иначе, ако имаме отделяне на регионите в България и контрол върху трафика там, транспорта, тогава може, в зависимост от заболеваемостта, да се взимат различни мерки и да има ефект и да се получи даже някои зони да са зелени, и зелените зони да започнат да се отварят само помежду си, така че да останат зелени по-дълго. Слушате, предполагам, като всички български граждани, внимателно посланията, които излъчват от Националния оперативен щаб. Усещате ли, че те са базирани на науката и на ясни конкретни данни? Защото аз лично се съмнявам понякога, че по-скоро решенията и нещата, които се вземат, наделяват политическите мотиви, а не толкова науката като водещ фактор или в здравеопазването за едно решение, което се взема или не се взема. Ами аз тук съм по-склонен да критикувам малко по-малко правителството, въпреки серията от за мен грешни решения, които имаше, защото по-скоро тук се опитват да балансират икономически с здравни аргументи. Проблем е, че се мисли много за микроекономика, но малко се мисли за макроекономика. И много се мисли за бюджета тази година, малко се мисли за десетилетието. Ето сега имаме новини за доста смущаващи проценти от хора, различни изследвания има, немски, американски, в CDC, хора, които имат миокардит след прекаран COVID, хора, които развиват умствени проблеми, ментални разстройства, деменция след прекаран COVID. Още не знаем какъв процент от прекаралите болестта ще бъдат изобщо работоспособни. Припомням, че от предишния SARS, първата версия на този вирус, повечето от тежко разболелите си до сега не могат да са работоспособни, са извън пазара на труда. Та въпрос е да се мисли дългосрочно дали няма да няколко десетки хиляди души да ги пратим вместо да работят на социални помощи и как се отрази това на икономиката и на ръст. Особено хора в смъртност във възраст 40 до 60, поне в моя IT сектор. В IT сектора това са хората, които са най-продуктивни и най-важни. Смъртност там и тежки трайни увреждания там е изключително неприятно за икономиката. Да, разбира се. То не че и възрастните хора, всеки един човешки живот е стойностен, но наистина, когато говорим за смърт в една активна възраст, наистина звучи много печално и много трагично. Искам да ви попитам и за нещо друго. Не знам дали попаднахте на едно проучване на Харвард, което казва, че при масово тестване пандемията от COVID може да се спре за 6 седмици. България как се справи с това? Защото виждаме още, че броят на тестовете хич не е достатъчно голям на фона на това, което се прави в други държави. Имаше такива, които си тестваха цялата извадка от население. Една Словакия даме за пример. И не е ли по-редно да се инвестират наистина повече средства сега, нали, за да не даваме после милиони да спасяваме секторите от нещо неработещо и да наливаме в здравната система, която от години е пробита и продънена, за да все пак да имаме една ясна картина? Отначало тестването е един от основните начини да се спре всяка една епидемия. В Корея успяват с минимални, дам пример като Корея, защото за мен това е най-добри пример на отворена икономика, която контролира добре вируса.
В Корея тестването и изолирането на всеки намерен случай в специално място, където да се следи дори най-леки случаи за здравния статус, тестването и тази изолация и наблюдение, мониторинг на болните и на заразените позволява да има много по-ниска смъртност и да се овладява много по-лесно всеки едно избухване. Разбира се, и там при нужда затварят училища и заведения, така беше в село, когато имаха скоро избухване заради църква. По принцип с масово тестване може много да се съкрати периода на локдаун. Сега, например, тези 3 седмици които, или 4, които ще бъдем до Коледа относително затворени, ако има ресурс правителството и начин да се тества колкото се може повече хора и дори да търси, кои имат симптоми в домовете си, това би намалило, би съкратило периода, в който се налага да сме вкъщи. А след отваряне едно по-широка програма за тестване, заедно с по-стриктно спазване на мерки, може да предотврати изобщо втори локдаун, да не се налага. Има голяма роля тестването и основно има голяма роля за намаляване на смъртността, откриване рано на позитивните, тяхната ранна изолация и ранно лечение, дори при леките случаи, което може да позволи да няма внезапно влошаване и за някой ден някой да почине. Поставям въпрос, господин Томов. Не изпусна ли България момента, след като от октомври месец, средата на септември учениците се върнаха в училище? Това е една от хипотезите, че може би заразата оттам много се е мултиплицирала и удвоила, утроила и виждаме до какви нива. В началото на октомври започна този сериозен ръст. Случаите станаха 300, 400, 1000, 2000, 3000. Беше ясно докъде ще се достигне. Не чака ли България прекалено дълго? И чисто и в математиката, когато знаеш, че една крива върви така, не е ли редно по-рано да я пресечеш? Колкото по-рано пресичаш, толкова по-ефтино излиза да пресичаш и по-кратко време задейства, но после никой не вярва, че е имал проблем. Ако си спомняте, след успешното борба с вируса през март-април, когато България беше на водещо място в Европа по справяне, всички хора в България започнаха да казват, че такъв вирус няма. Парадокс на превенцията. И понеже това правителство се опитва да наложи мерки на население, които не вярва във вируса, са изчакали и според мен, разбира се, има и тук проблем да се чака толкова, но са изчакали до толкова, че да повярват повече хора в този вирус. За съжаление, в България твърде много хора повярват в него постфактум, когато вече има щети в по тежкия, по неприятния начин. Благодаря ви много. Пазете се и вие. Казахте наистина стряскащи данни, поне за мен, и че в IT сектора и много млади хора, но това се подкрепи от статистическите данни, така че не е някаква новина. За съжаление, неприятно да го регистрираме и констатираме.